И здравейте хора, отдавна сме се виждали. Да, последното ми видео беше преди 8 месеца. И този път обещавам, че започвам пак да си качвам видеа. И няма да спирам. Наистина, обещавам. Както видяхте в миналото видео, правихме пак опенинг на стандоф. Което ми се падна нещо, което отдавна го исках. Най-хубавия снайпер, който съм виждал. Това е най-красивия снайпер, който съм виждал, наистина. И нека да видим как ще бъдем на стандоф, след като не сме играли от... не знам от кога не съм играл. Май забравих. И нека да пуснем едно в едно, да видим дали изобщо ще можем да ги убием. Преди бях много добър, но спрях 8 месеца да игра и нека да видим сега какво ще направим в тази игра. Да, отдавна съм го казвал това, отдавна не съм снимал тези клипчета. Липсва се ми да снимам клипчета и супер, не можем да го убием. Нормално. А! Балък не може да му убие. Слаб. Няма значение, това беше само загрявка. Сега. Този скин много ми харесва. О! Вай. Добре, как му уби, бе, човек? Как му уби, бе? Той дори не ме е отчери. Тук сега никой не може да му убие. Не стай си да му убиш. Той дори не знае си къде съм, баси балък. Вау. Но тъпо уразе, бе, брат. Не мога да го отчера. Къде е това, бе? Той дори не знае къде съм. Не знае. Ха-ха-ха! Тапанар. Не знае къде съм, бе. Не знае къде съм, балъка. Гледайте сега. Каска, каска. Няма каска. О! Абе, брат, отчерих му каска, бе. Нищо. Сега само загряваме. Само загряваме. Отдавна не съм играл. Нека да мисли, че съм там. Къде? А! Вай, мама, че на то много ме оплаши. Ето го. Брат, това не... Айде, бе, брат, не мога да учера, бе! Ей сега. Ей сега започвам. Сега започвам да го убивам. Супер, първа каска. Хао. Много слаб това, много слаб. Супер. Слабак, не може да му убие. Не съм играл от 8 месеца тази игра. Слабак. Не може да му убие.
Айде бе, брат! Учери го 100 пъти. Сега го размазваме. О! Фак. Айде бе, река, ботка. Не може да му убие. Само да видя къде е. Брат, каква е тази помпа, бе? То как му учил, аз не мога да го отчера. То ме дразни. Айде бе, брат! Айде бе, учери го 100 пъти! Айде бе, лека! Умря. Много слаб, много слаб. Много слаб. Не може да му убие, много слаб. И се връщам, когато започваме другата игра. И ето ме пак, започваме втора игра. Нека да видим този път какво ще направим. Дали пак ще го убием. Дали пак ще ги убием. Играем с някакъв дигиталец. Супер. Толкова много изстрели, само един път го отчерих. Ай, то как му отчере. Отчери. Не мога да говоря. Слаб си. То ми изгледа като някакво про. Сигурен съм, че не може да игра. Супер. Да, не ме отчери. Той е толкова слаб, че не мога да му отчери. Тъпата ботка. Ей, сега го размазвам. Няма какво да стане. Слабак. Нещо не може да ме видя къде съм. Айде бе, река ботка! Не мога да ми вземе един рунд. Те. Айде бе, река ботка, къде си, че не мога да те виждам? Много слаб, много слаб. Убивам го. Играта е моя. Как му убива човек? Това май про. Много слаб. Айде бе, бате, не можем да го черя, бе. Стига, бе, брат. Айде, река ботка, нещо не можеш да му отчериш. 5-2 сме. Още 3 рунда и го побеждаваме.
А! Как му уби, бе? Как му уби? Как? Учили ме само един път. Дай не ми учили каска. Ай! Майко. Как му убива, бе, брат? Айде, бе, брат! Айде, бе! Айде, бе! Супер! Убихме го. Много слаб. Много слаб. Много слаб. И колко искам скин за това оръжие, но нямам. Не ми се падна. Верно не можем да го черим. Грея към червената точка. Супер. Дет. Ай за една точка сме. Ай сега да го убиваме и всичко приключва. Абе, брат, как му чери, бе? Той... Айде, река, ботка, умирай! Май нещо загуби. Пау. Аз винаги побеждавам. Винаги. Те просто са много слаби. Те не могат да се мерят с мен. Много съм добър. Добре, след малко се връщаме към третата игра, така че до след малко. И така, тук сме с третата игра. И трета и последна игра. Къде е то? Майко, какъв як скин. Еде, бе, брат! То му учени над 1000 пъти. Супер. Много слаби. Много са слаби тия. Това е някакво ново оръжие. Не си го спомня. Майко, каква ботка! Майко! Много слаб. Много слаб. О, любимото ми снайпер. Аз съм краля на снайперите в тази игра. Няма кой мен да ме бие. Снайпери. Казах ви. То няма как да ме бие, бе. Много слаб човек. Много слаб. Дайте ми само снайпер, всички убивам. Нека да си мисля, че съм тук. Айде, бе, брат, учерих му каска, как не го убих? Не! Стига, бе, бро. Как само 49 съм му набил, бе? Какво правя, бе, човек? Един път го учерих. Още един път трябва. Как получи тогава сте се махна, когато ще учера? Айде, бе, брат! Айде, лека, ботка, много си слаб. Стига, бе, брат! Тая игра е много тъпа. Айде, бе!
Каска. Майко. Много слаб, много слаб. Къде се... Ето го. Стига бе, брат. Стига бе! Дай помпата! Абе, брат, това малко! Къде? Къде е тоя? Много тъпа игра. Айде бе! Убит. Се го смазим от този отбой. Нещо не може да играе. Айде бе, брат! Айде лека бе! Не може да играе. Айде бе, брат, нещо не можем да те видим къде си. Много си слаб. Айде последна игра. Сега, грейте. С нос ще го убием, с нос. Не, няма да му убиш. Много си слаб. Не, айде бе, брат! Айде бе! Айде бе, река ботка! Слабак. И така, хора, този клип ще бъде до тук, то свърши. И дано да ви е харесало, лайкнете го и се абонирайте за канала ми, че да качвам още такъв контент, ако ви харесва ще качвам още такъв. И като цяло това ще бъде от това видео и чао!